Тук съм мадам, сега съм ви ги приготвила. Така, не е само една. Първо, но не на първо място е... взела съм грешното. Една тениска на роботчета. Второто, къщите ми панталонки, много си ги обичам. Така, те са малко широки, те такива трябва да са. Той така изглеждат. Маския ми, той ми е любимата, една от любимите, затова толкова много обичам да ходя на плаж. Тази, моя любима, почти всички, които са ме виждали в нея, и тя е малко по-широка, не знам защо е толкова широка, тя закрива камера. Така, ето така, много доста широкичка, но е и не знам защо е така, някакво бъркане ли има. И ми ще много яко на клин или нещо такова. Тази ще сега да обърна, тя е бяла и я нося напоследък, защото макар че ми изглежда светъл, ми е малко по-тъмна кожата, ми изглежда добре. Така, тя е ето така. Опа. Тя е така и тази е по-широка и е адски удобна и си взех казанлък от казанлък, когато тук бях през лятото с едно момиче. Тя има потик надолу, обаче фактически това по-късно стои на кръста, пък това отпред. И то стои добре към клина ми и към късти панталонки, черните. И двете ми стоят много яко към моите любими обувки. И общо взето не ме ангажират много, защото са бели все пак. Но примерно тая, дето е голямото туловище, дето е както му викат, някои му викат пердето, другите му викат не чаршаф, как беше, покривката. Или някакви такива, защото по-широко и ме изшегувах с мене, че съм дала толкова пари за нещо, което защото не беше толкова ефтино, и съм дала толкова пари за нещо, което може да се уши, ако ми скъса пердето. Нали? Такива неща, макар че пердето ми е бяло и не съм сигурна, че ще се получи. Но няма значение. И така, чао, отговорих ти в 2 минути и 50 секунди. Чао! Минат